Преди това обаче Левски ще трябва да се отбранява след изпълнението на Бирсент Карагарен. Към далечния край на наказателното поле праща топката. Той е страхотна намеса на Пламен Андреев. До край внимателен Пламен Андреев, за да предотврати попадението в тази ситуация. Още веднъж ситуация в наказателното поле на сините. Тук вече Елитон праща топката във вратата на Левски за втори път в 80-та минута. Асистенцията отива на сметката на появили се преди малко Бирсент Карагарен, който много прецизно изпълни корнера. И ако преди малко Пламен Андреев успя да спре един от двамата централни защитници в лицето на Симеон Петров. В същинската статистика отбора на ЦСКА 1948 определено има предимство в спря, можем да кажем, доста опасна атака на крилото на Пирин. Павлин Михайлов бе човек от близката страна на вашите екрани. Сега шанс за домакините. Тук ще да има доста претенции, струва ми се, ако... Марбаев, Карагарен. Шанс за Бирсент Карагарен. Удар на крилото на домакините. Отново неточен. Панелката на ЦСКА 1948 показа, че това е любимата му позиция. Талис. Шанс за ЦСКА 1948. Карагарен с подаване към Антонио Вутов. За ЦСКА 1948, но... недостатъчно. 6 минути минимално добавено време на тази среща. Георги Русев в наказателното поле. Още един неточен удар. Има успех тук срещу Ботев Пловдив. Всички тези двубои, които червените са изиграли тук, са срещу Ботев Пловдив, където канарчетата доскоро домакинстваха. Мики Орачев с лошо центриране към далечния край на наказателното поле. Грешка от Александър Георгиев, след което изстрел преминаващ над вратата на Янко Георгиев. Бирсент Карагарен в тази ситуация. Педриньо. Добър поглед от Педриньо и добро подаване надясно към Карагарен. Добър контрол от Бирсент Карагарен. Подаване към наказателното поле. Завършващия изстрел от Георги Русев. Неуспешно е изпълнението обаче на Георги Русев. Педриньо преди това се подхлъзна. От Радослав Кирилов. Кирилов обаче не успя да пресече паса или поне да задържи в пределите на игрището топката. Още една възможност за Крумовград. Много ключова намеса на Бирсент Карагарен в защита. Добро центриране към Елитон, удар с глава и нофъгов удар, след като се е получил и рикошет. Началото на шампионата, след това записаха и равенство срещу ЦСКА в Национална българска армия. Сега Греда и след това топката премина ли гол линията. Добър дрибъл на Никола Илиев, задържа топката сега. Бирсент Карагарен с центриране към Руниева и още един пропуск на камерунския централен нападател на гостите. При това положение видяхме Мирослав Керчев беше толкова улисан да пази своя съперник, че не гледаше топката, а междувременно поредното положение пред вратата на белите. Пасте към Стив Фуртадо. Ето сега Карагарен вече с топката. Карагарен към Фуртадо. Ляво надясно, но Том ръпно и внимаваше. Пресече подаването. Сега ЦСКА 1948 е на ход. Бирсен Карагарен отляво. Добре се справи с съперник Карагарен. Продължава да бъде топката и центрира. Отново Карагарен с топка в крака. Събра двама около себе си. Подаване към Ивайло Чочев в средата на игрището. Чочев изчака включването на Фуртадо. Полувисоко подаване от Фуртадо. Карагарен завършва точно изпълнение в близкия ъгъл и спасяване на Дилгеров. Сигнал от Мартин Великов за изпълнение. Педриньо с подаване, удар с глава, прекалено леко обаче се оказа той на тези 6 минути заради гола. Гостите обаче правят възможно най-доброто нещо, а то е да задържат топката, да не дадат възможност на хората на Христо Янев да играят с нея и да опитат нещо. Карагарен. Хубаво подаване към Ивайло Чочев. Неточно изпълнение от капитана. С канарчетата заради немалкото отсъстващи, които имат те. Бирсент Карагарен. Хубаво центриране от Бирсент Карагарен. Имаше го и завършващи изстрел тук.
В 20-те минути през второто полувреме, когато нигерийци има малко по-офанзивна роля, Карагарен в наказателното поле получи добра топка от Ердени с горища и го в удара, след като опита на Карагарен беше блокиран. Сякаш няма обаче достатъчно опции пред себе си и Милценов, затова топката премина през Пищевич, горища, надясно към Карагарен. Карагарен срещу Йорданов, добър пас към Ивайло Чочев, удар, който минава в страни. От дясната града на Максим Ковалев. Вратари в елита на България, Максим Ковалев да отрази тази топка. Сигналът е даден. Ивайло Чочев стреля, спасяване на Ковалев. Ще има добавка. И Вирсент Карагарен. Червено и бяло до края на двобоя. Още сериозен риск. Карагарен в наказателното поле. Опит за центриране, което така и не съумява да създаде нещо по-интересно. Никола Илиев с технични действия. Продължението обаче е много важно за неговия отбор. Карагарен с удар. Добра намеса на Благой Макенджиев.